И какво става, хора? Днеска ще играем в Picacraft. Пак на същия сервер, но обаче намерихме едно село и си го конфискувахме. Намерихме се, конфискувахме и защитихме, направихме рейс. Живеем с един мой приятел и едната къща е негова, другата е моя, пък тази ще направим нещо, което мисля, че е ферма. Ето е неговата къща, ето е моята. Ето тук пак кабелстон, има китове с полшенки, имаше евант с нощи и аз хвърляха диамантен блок и аз взех няколко, така обрах леко. Тук съм си направил тези за кръста, диско е най-букуци. И тук са енчантните брони от китовете, тъзми от диамантени, и легендарки, най-различарен меч енчантнате. Тук има пак полшанки, много са полшанките. Тук имаше кладенец, имаше нещо като капан за мобове, имаше като... Днес като дойдох, след обед видях, имаше малко зомбита и ги оттрепах за XP. И аз съм 29 лева. Има хубави неща, чанковете. Имаме ферма, която ни е пораснала, пък с нощ я посях. Странно. Опс. Ще събирам кокли, защото ми трябва за фермата. Сервер е хубав, наистина влизайте, има най-различни китове, защото ви разходя и спам. Его кит PvP, кит старт, кит май. Аз сигурно мисля, че мога, ама не ми се взема. Тук ми е логото, сега да покажа. На моя приятел къщата. Няма взема майтаме. Странно. Сега ще покажа предишната ни къща. И ето ми е предишната къща една, но моят приятел нещо направил, запълня из кабелстон, имаше тук още негови неща. Да, както виждате. Мисля да направя по-голям клип към около 13-12 минути. Извинете ме. Ще направя един клип, но сега този няма да е толкова дълъг, ама пак ще си е дълги чакам 2-3 минути. Те мисля да не знам сега за колко минути съм. Влизате в сервера, хубав си е. Евентите мисля, че са 20.00 или от 20.00. Едно от тях. С нощи забравих да видя часа от колко са евентите, да кажа за клипа. Тук ме извинете. Влизате, който иска да живее с нас, трябва да имаме доверие, да ни грифа, да ни краде най-различни неща. А който иска да ме потърся в Skype Rafi31, в описанието ще има, някой иска да живее в нас. Мислям да направим нещо като село, и тук ще е първата къща, който иска да живее с нас. Ще е първата къща, който иска да е с нас. Влизате в сервера, ще направим това нещо като село, с други хора, да играем. Да се развиваме добре, ще направим мина в другия епизод, ще има друга мина. Ще направим миналия. И това от мене. Харесате клиповете, дайте им по един лайк нагоре, ако ви хареса клипа. И това от мене.